Бобощица е последното от многобройните на времето български села в Корчанско. Селото е било въкъв на Корчанската митрополия и лятна резиденция на Охридския патриарх. Английският учен и дипломат Уилям Лийк през 1805 година пише, че българският език все още се говори в някои села на тази област. Българският характер на селото се потвърждава и от дарението от 1806 година от 100 гроша на българина Константин за издаването на неделника на Софроний Врачански. Според академик Снегаров, на 26 октомври 1873 година жителите на Бобощица пишат молба до българския екзарх Антим I, написана с гръцки букви на бобощички диалект. В молбата се казва, че в Бобощица и в Дреново се говори български език. Описва се селото, разказва се за неговите околности и за стопанското му положение и се съобщава, че то отвсякъде е обградено от албанци. Книгата на старците Бобощички до българския екзарх, пископ в Стамбул. 26 октомври 1873 година. До пресветки татка наш, екзарка Антима в Стамбул. И со сбор от благе уста ваша, и со умилвано писмо ваше до нашите браке, дето са българи, со метание, со свиени колена, голема гришха ти чини селото наше, татко наш. Да ни умилвите ваше чеанда, що се най-две сами во сред луги арнаути, поделени от наш милет, кай таз овцата, щовели осветеното евангелие, оти сгимна от стадото. Според Сан-Стефанския мирен договор от 1878 година, Бобощица с цялото Корчанско влиза в границите на България, но Берлинският договор връща областта на Османската империя. Това кара много от бобощенци да имигрират или търсят препитание в чужбина. САЩ, Румъния. Емигрантите обаче не забравят селото. С техните помощи е изграден нов храм, където под късните гръцки надписи излизат и славянски букви. През 1880 година селото имало 1004 жители. По данни на българската екзархия в началото на 20 век, в Бобощица има 250 къщи с 1471 жители. Густав Вайгант пише: българските села южно от Корча, Корица, Дреново и Бобощица образуват езиков остров, който не е във връзка с останалата българска езикова област. Това са последните останки от българската езикова област, разпростирала се някога на запад до Адриатическо море, за която напомнят много български имена на местности в района на Томорица и Опар, между Берат, наричан някога Белград, и Корча. Моя село е Бобощица. Аз съм родена това, имам живено това и ще умрам това. Селото наше е много село стар. От години и от векови това е зборван езиков, що ние му велиме кайнас. Во село наше свити селени зборвие свой език. Да скала нема патена това. Токо се зборвеше и се научвеше по каштите. Наши родили, родени, ни зборвие немчен дото и сика се има бандино. Има зборвен, еси зборвен езика у нас. След това интервю трябва да припомним един важен факт. Не друг, а бащата на македонизма,
Сръбският професор Стоян Новакович изследва диалекта на базата на текстове от родения в Бобощица Търпо Тимков, слуга в една цариградска гостилница. И лично той недвусмислено нарича бобощенския говор, както и говора на близкото до него село Дреново, български.